Харесва ли ти нещата? Да, Много е хубава, нали? да. Почти колкото тази на площада. А кой я прави тази на площада? Те разбереш. Добре. Колко елементи имат? Тия са 3-40, от другите имаме по 100 близо. Близо 100 по алеята, дет. Алеята. Некъде над 240 сигурно има. Които задължително тестват индивидуално. Да. И да. Има ефект от цялата тази история, защото ако общината реши да ги купува, то просто че е в по-малък мащаб, по-малко елементи ще се сложат, защото колко и да е при тази стагнация особено, редко община може да си позволи да даде толкова пари за коледна украса. Си правим чертежче на новото връхче. Защото и от тук ще върви и тогава ще ги натураме. Да. На две половинки. На четворка трябва да е. Отпървързно. Или по-оттелче да огънеме и да... С изминалата нощ съобщиха за БТА от Сдружението. Полицията направила оглед на мястото. И тук някъде ще дойде. Евентуално. Евентуално. Проба. Това са заготовките за елементите на втория кръг на елхата. В следващия момент ще станат такива кръгове като това, които ще бъдат в
Това големия кръг ще са в долната част на елхата. Има средни и малки. Това, което начертавам тук. Да. Големи ще направим 7 броя, средни 7 броя и 5 или 7 броя малки. Горе-долу ще покрие цялата елха. Тия вече не си спомням преди колко години сме ги правили и те караме, виж какво значи икономията. Неща, които сме ги запазили от времето и сега отново ще ги ползваш в друг аранжимент. Една година един огромен балон и бехме го напълнили вътре с една част от него, не целият балон, с конфети. Идеята беше, когато обявят девойка, че се лъска пролет на такова, и беше пак изненада уж. През сцената някъде. И го бехме много залепили за това. И това, което трябваше да гръмне и да спука балона, бехме го залепили, разбираш, и той го проби, ама лепенката не му позволи да се разцепи балона. Ама тогава, защото само ние си знаехме за какво става дума, никой не разбра. Не се получи идеята, но не и разбраха за какво става дума. Не разбраха, че има А дефект. идеята беше, разбираш, бам, обявява се, разбираш, това гърми и започват да летят едни конфети, ама на публиката, не върху публиката. Такива лихчета лъскави, разбираш, на прожекторите. Първи вариант е по-безшумен. Това как и свисте, врача, децата си изкарат такъв. Това е далече от хората. Абе, Това далече. ще е чак при Елзирус. Да, хубаво, то ще мине над главите и отгоре. Как над главите на 10 метра височина? Да, ама е пак над 10 метра е височина, ама пак е над хората. Човек като щом свисти през цялото време свисти, ще чуем треперени.
По-голяма отколкото очаквахте? Да, по-дълга е. Той, защото не мога да я кача от тук. Върха зад ще се, през цялото време ще се вози по асфалта и ще се сипе. Хвани с ръката. Хванам с ръката, ама я не мога от коленото взеди, коленото взеди. Ако е големото, бе. Ако е големото. Като ти ще Вие мерите ли? Сложи от другата страна, от дясно да я... Тия два хора как са един до друг, този клон ще го преместиме ей така, да дойде насам, да запълни малко пространството и ще стане още по-равномерна. Много хитро. Да. С телове клон в клон и ги разпределяме, защото природата не го е създала точно. Контра. Малко въздух и дойдем да свалиме оттам това, каквото има да качваме. Изгубихте 2 часа за снабдяване на материали. Еми, върви си. Колко и бързо да действаме. Кръвулите накрая? Най-близко до това. Ще се Да им възложиме да вадат, ама след един час. Защо? Да работиме тия. Но ако завали дъжба, първи топките да слагаме, за да мога да влизаме навътре. Защото топките във вътрешността ли да ги бутаме? И ще има и навътре, и по-малките навънка. Защото са меки клоните, не мога да се сложим ли това, не мога да се доближаваме. Да е светли и това да вадат и да пренасят.
ако са от различни производители, при всички положения има някаква разлика. И празника на Кюстендил 21 март са такива уязвими с лошо време. За черешата, ако днес вали, утре паче е слънце. Ама сега е... Това къде го служи? По-високо. Дайше такова. Малко по-високо. Дори още едно тампураци го набей. И тия трупчета на вода. Там. Я това трупче виж, да не стане. Готово. Така бил. Супер, това е добре. Браво. Една цяла ивица, Една цяла ивица. 44. Не, освен с зъгите, да го изрежем. Това и това е. Къси дойдоха, къси. По-висока е хата от друг пъти. Хата е 12 метра. Да, тия са 10. 10 метра са... Ви оставят у въздуха. Може да е и за по-добре. Се получи. По-добър ефект. Стига да... И днес уникално време закачихте. Да, малко влажно, ама ще се дигне тази мъгла и ще се оправи. Дава гуда е добро. Bravo, super. É um bom. Bravo. Diga bravo. Рали го, бе, Георги. Не мога да го вържа тук, подига се. По-скоро горе ти, така, горе като го такова, ще тук вече мога да се вържа. Сега си вие 10-ти ден на украсяване на Алхат. Да. От миналата. Петък я служихте и от събота заработихте. Днес е понеделник. Да, 10 дена навънка само. И един месец подготовки вътре. А вие имате и още работа. Но още тук едно кътче, алеята надолу към галерията, алеята по Кулушко дере.
Има още много. Дупки. Малките. Клончета, тия, които клончета отпаднат от тая, и тия там, от двете страни. Не ме е чертил. А ти изобщо не си. Най-накрая. Първите две са плюс. Ма ти ги сложи на едно место, една от едната страна, едната от другата. Оно това е такова. С една пътека. Тия да ги режем ли, Жорка? Режи. Режи, защото това е дълго. Няма как да се закачи. Дълбоко е това. Режи, съм да това да отрежи. Само през или едно махни. Ще има къде. Или е това го махни и е това. Има 4 телевизии. Е това го махни. Това ще се увери повече. Малко да иначе ще намалим много. Сега ще направим пробата. Дистанционното хваща ли ви отдалеч? Сега ще пробваме. Ако хваща от тук, ще го дадем на кмета. Той ще си я пусне. Ти да си готов на запускане. Правим генерална репетиция. Той си ми на трифазен. Тука. И какво си? Готов ли си? Дум. Жорка. Тук минали на това, че включим. Айде да видим. Така, готов? Паща. Идеално. Даже има време да светне, дори и да забавя. Такъв стрес. Даже като отиде там, може и тогава да се пише. Ама така бе. Гена, супер. Тогава знаеш какво? Радваме се, Тук че- дистанционното, що тук работи. Дай да дадем Това на ще го кмета да дадем го на обща. кмета. Да си я пусне когато иска. Ако не иска, тогава Добре, става. Утре ще направим разчет вече за другите неща, които ще трябва да се слагат. Тук ще направим едно кътче за децата, долу алеята и горе-долу ще... оттатък с дистанционното. А то е под... Да. За по-голяма гаранция.
30 секунди ще смени. Моля вашите силни аплодисменти за всички деца, ученици в основно училище. Точно. Нека благодарим на техните преподаватели и родители. Много добре работа. Благодарим на музикантите от духови оркестър, мощна Кюстендил и за художествения екип Супер на сте. отдел култура и духовно развитие за 3-та година. Сега каним всички, които живеят Много забавата е. О, да, като пораснете, още по-хубаво ще направим. Да. А и вие ще помагате, останете големи, нали? За децата всичко правим.